видео ще ви покажа фиксиращ ластичен колан за коригиране на стойка. Изглежда по този начин, като той се състои от две части, които просто си се отлепват. Как се поставя? Няма особено значение коя част къде я поставяте, на кое рамо. Важното само е как така ви е едната. Ето тази част, лявата, която излиза навън, трябва да ви отпред на рамото. Но те могат да си се обръщат и това, както в случая ми е на дясното рамо, като се обърне и става за лявото рамо. Така че няма значение. Поставя се едната на едното рамо и другата на другото. Като размерите се взимат на гръдната обиколка. В описанието на продукта пише колко сантиметра, за кое размеря. И сега, както сме го поставили, трябва отзад по този начин да ги пръстосаме и след това отпред да ги залепим. Сега, за лентите на раменете. Не ги носите като раница. Те не трябва да седят тук на рамото. Те трябва да са на външната част на рамото, точно преди да тръгнат да падат, защото иначе не държат нищо. Така ги дърпат назад. Както виждате, така, ако си изгърбате, е изключително неудобно и държи изправени. Като тук лентата, трябва да сте сигурни, че много добре сте стегнали, за да може на рамената да ги държи достатъчно добре. За повече информация можете да прочетете в описанието на продукта и при някакви въпроси можете да свържете с нас и да питате.